Здравейте, прекрасни приятели! Това е доктор Данаилова, най-добрият николог в Южна България. Няма значение да ни кажа най-добрата. Аз съм супер горда, че ние сме в нейния екип в Aquasource. Така, сега ще попитам един съвсем обикновен въпрос, защото много хора искат да чуят мнение на доктор. Когато им предлагаме суперхраните и добавките, те казват: ами доктор, искаме да ни ги предпише. Ето ви доктор, предоставяме го Юха. Тя е Юха за мен, въпреки че е доктор. Служи на хората защо е важно да приемаме суперхрани и добавки, особено на Aquasource. Аз не разбирам какво общо има здравето с лекарите. Казвам го от позицията на лекар. Какво общо има вашето здраве с лекарите? Лекарите лекуват болестите. Направете така, че онези 90%, от което зависи здравето ви, да спортувате, да пиете достатъчно вода, да приемате